Здравейте, продължаваме с неделните матчове и а, тук а, един от най-интересните от българското първенство е този между ЦСК 1948 и Черноморе. В предишния кръг ЦСК 48 излезе на върха в класирането след като постигна а, доста добра победа. Няма какво да го крием над Локомотив Полив на Средла с 3 на 1, докато Черноморе имаше а, известни затруднения срещу Боте Враца, но въпреки това спечели. Аз тук очаквам а, твърда игра и от страна на двата отбора, особено от страна на гостите, които са изключително дисциплинирани, а, макар пък и да допускат немалко голе от началото на сезона. Така че аз залагам на по-2,5 гола и да видим дали ще бъда успешен.